Здравейте, хора! Най-после качвам нов клип и го снимам навън, т.е. на моят гараж. И е много горещо и мисля, че идеята да снимам навън беше лоша, защото е много топло и не се издържа на тази жега, но както и да е. Нали знаете местата, където има много гаражи и отгоре е струпано надгражно местенце, така да се каже. И аз нямам на него, защото реших, че ще бъде забавно, има много боболечки си, защото над мен има грозде. И аз съм застанала точно където е най-много грозде. Но, как и да е. Сега ще ви разведа набързо, има доста тъпи работи тук, но това е. Тук отдолу е дворът ни, там не се вижда много. Тук има разпасени, той хамакът ни и трева и така нататък. И тук доста е голямо, всъщност. Тук се преминава натам и се продължава и това там е краят му. Ето там има едно, виждате ли това с лозницата отгоре? Това е същото, само че не е под гараж. Но аз седя на такова нещо. О, Боже, представям си как ще падна. Страх ме. Отивам си на моето място. Телефон. Звъни. Тук има някакви закачалки. Тук е къщи. Тук е... Това не е нашата къща, всъщност. Но както е. И тук. Единството гроздото. Боже, колко много грозди има. Тук сигурно има гнездо на овци. Страх ме. Ще го преживея. Ще го преживея. О, има две. Точно тук. Ето една. Лети. Не знам дали виждате. О, махни се. Не мога да снимам от теб. Защо за Бога седна там? Пога просто ще сложа камерата. И ще продължа да снимам. Днешното клипче... тъпа кола. Днешното клипче ще бъде за... Как се разбере заглавието? Заглавието нека бъде лято. Не можах да измисля друго. Всъщност това се получава малка класацийка за няколко неща, за които се радвам, че идва лятото, и някои, за които не се радвам, че не мога да говоря. И някои, за които не се радвам. И някои, заради които не се радвам, защото идва лятото. Но повечето ще са, за които се радвам, защото няма толкова неща, които не се радвам, че е лято. За това реших да откръся този клип, нека бъде лято, но пък ще да е много дълго и тъпо. Класация на нещата, за които се радвам, че идва лято, бъде. Първото нещо, заради което се радвам, че е лято, е защото заради морето. Винаги минават мотори. Добре, първото нещо е заради морето, заради басейните, защото е толкова забавно. И всеки обича басейн, море, всеки обича да пикат в тях. Не, това е муха. Да, като виждате съм луда. Това всеки обича да се къпе. И да, второто нещо, заради което обичам лятото, е... Второто нещо е заради вкусните плодове, които са пред лятото. Грозде, диня, грозде, диня, всички тези вкусни плодове, които можеш да ме къпиш цял ден череши. Третото нещо, заради което се радвам, че идва лятото, е, че става по-топло, но всъщност това си на обратна страна, ако стане твърде много топло, както и сега, умирам. Но мисля, че не знам, но всъщност е по-добре да е по-топличко, отколкото да е по-студено. Но когато е прекали топлината, става гадно. Четвъртото нещо, поради което обичам лятото, е заради
Просто... Добре. Четвъртото нещо... Четвъртото нещо, заради което обичам лятото, е това, че можеш да ходиш по къси панталонки, можеш да си избираш куп забавни дрехи, защото през зимата не са толкова забавни и можеш да носиш къси панталонки и просто толкова яко. Заради може да справиш развинтена фантазия с дрехите и с цветовете. През зимата по-семпли цветове се носят по принцип, но през лято можеш да си развисиш фантазията, както аз не правя. Не съм направила сега, но иначе... така. Да, няма друго. 5 неща са. И нещата, поради които не обичам лятото толкова, е заради усите, както вече сте разбрали. Очевидно. Ужасни са. Те са животни, но защо трябва да те хапят? Следващото нещо, заради което мрази, не чак мрази, не обичам лятото, е мега горещата топлина, както казах преди. Хубаво е да е малко топло, но да не е мега топло. Както и сега, и просто човек иска да се изкъпе във вана от лед. И това беше добро. Каква голяма. Както и да е. И мисля, че няма други неща, заради които мразя, не харесвам лятото. Няма други неща. Не. Доста тъп клип, но не ми дойдоха други идеи. Между другото съм намислила много неща за вас хора. Разляза съм на 1 юли, заминавам на море и ще снимам много кадри оттам. В хотела ни ще има интернет, затова мога и да качвам. Затова мога и да качвам клипове оттам. Така че съм намислила много интересни неща за вас. И моля ви, давайте ми идеи за нов клип и ще помоля нещо сериозно. Давайте лайкове на клипите и моля те, абонирайте се, защото просто тъжно е. Тъжно е просто. Когато няма кой да те гледа. Тъп телефон. Тъжно. Тъжно е, когато няма кой да те гледа. Но в същото време ще съм подготвя една изненада за вас за лятото. Ще дам подарък на най-редовният ми фен, който сега е Деси, нали така? Да, който сега е Деси, но може да дойде и нов редовен фен, редовен фен, но затова абонирайте се, защото коментирайте, лайквайте, защото всъщност това е. Защото можете да получите награда. Това беше. Това беше клипът за днес. Надявам се да ви е харесал. Както така светете едно лайк. И ставите идеи за клип до коментарите. Ще получите... извинете, и не съм качвала клип отдавна, защото свършваше годината, бяха изходни нива, трябваше да се подготвя. Но всичко вече свърши. Лятна ваканция сме от петък. И това е. Чао от мен и това беше клипът за днес. Надявам се да ви е харесал.